Окей. Чайте малко да наместя камерата. Така, идеално. Окей. Can you do it? Можеш ли да го направиш? Ще видим. Окей. Но няма да спея. Дай. Ау, фак. Гадост. Тук сега нещо. Slow and steady. Да, окей. Успях. Гадост. О, не! Скъпани. What the fuck? И... Backflip. Уоу. Как ме назад и да го правя. Ама пък обичам да минавам нивата. Давай. Отказвам се. Сорт трол. Обичам сорт трол. Обичам го само дето всеки път взимам по много мечове. Пак. Опа. Окей. Секси бейби. После може малко да потанцувам. Искате ли? Искате ли? What the f... Как съм върната скапана вече? What the... Как го хващам? No! Нати. Нати на те клейде. И сега... Муква е... Да, да, не. What the... Къс най-така сорт трол на света. Добре. Дай рестарт. Разбрах, че е тъпото ниво. Опа. Окей. Не, шипове. Знаех си. Не дей. Ще има шипове. И поне така смисъл. О, туалетната. Please go away. Няма, ще седя тук да те гледам. Добре, чао. Долу. Да. Yes. Нещо си там. Аз не знам английски. No, my mind. Първите... така се пада го пак така. Не, сега се връщам. Рестарт. Окей, началвам се. Долу ли? Не, горе искам. Ето ли беше цялото ниво? Защото аз мога да направя по-гочно. Всъщност не мога. О, какво има там по дяволите? Спрете симпъл. Не. Бягай, дядо! Бягай, дядо! Бягай, дядо! Издухнах. О, това е много трудно. Трябва да щупя стъклото преди да ме оцеля. Опа, what the fuck? Да. Не. What the fuck? Тук трябва да скача. Бързо, скачай.
картинка. Скачай! Скачивайся, скачивайся! У-ху! Когда? И то! Езжай! Воу. Просто кого найду. Давай. Другой кучку. What the fuck? Okay, sorry. Что-то вкусно! Да! Молодцы, ты далеко пускай. Добре, что мне скажешь? Не, когда далеко пускаешь? Ничего, когда далеко пускай. Это... Какая же кучка! Маленькая штука. Хосе. Не, тата, не уставай! Не уставай! Не уставай! Не уставай, честно. Дома. Не, тата, нека тулего. Да, нека тулего. Это. Yes. Да. Аро, мне кучки. Я сейчас свек топка. Как тебе пара? Как я слушаю? Маркетинг, что это убил? Ага, да. Окей. Пожалуйста, красивая зеленая поляна. What the fuck, какой? Не мне кажется, сразу скажу. Там хлеб. Стивни, мразь. Тес, капуньте. На горы. Да. Окей, за два. Будем тратить на траппить. Вообще, wood spot. Как это стоит? Сам wood и спадом на долу. Добре. Много стара. Мраза ги. Тесто за бачангага. Не. Колко ще? Да. Я ще ще не влизам. Сериозно? Фак. Трябва да слизам надолу ли бе? Низа до бака. Почем съм? Низа до патката. Водопадката. Екском. Колко ж толкова за глупак? О, вот. Да. Да. Да, окей. Какво, мамо? Вот, опа, как се вижда различно. Не всеки нещо.
Да, надявам се да не се различва.